За да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZON.BG с промокодът ми ROS19, който ви дава 10% отстъпка. И също така можете да купувате тениски, свичери, шапки, раници от Sunday Habit. Благодаря много. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в Stranded Deep. Игрите от този тип не са ми любими за игра, по принцип мога да ги гледам, но като игра просто ми идват понякога много-много трудни, но тематиката на специално на тази изключително нова ми допада, не е нова между другото, много ми допада, тъй като се доближава до любимия ми сериал Lost и искам да я пробвам, ако ви хареса на вас, естествено и на мен. Можем да направим повече клипове, но първо нека да я тестваме. Да, искам да ви кажа, че нямаме... няма фейскам, към този момент няма да има фейскам, това ще е моят ролплей вместо GTA 5, защото GTA 5, чест казано, не ме, смисъл не искам да играя към този момент 5M. Ето го ролплея ми, Георги, не, глупости, така, айде, Lost тематика, разбиваме се в океана, о, да, това е, моят герой е супер филмар и въобще не му дреме какво се случва в играта. Ооо, така, супер. Играл съм съвсем малко, така че... Да, просто исках да пробвам. Окей, мишката ми е много бързо, трябва да си е малко по-бавно да я направим. Момент, Георги! Георги, так къде си бе, Георги? Добре, айде да излизаме. Get to a life raft on the surface. Добре, къде е той? Ето го, спасителната ни лодка. Хайде! О, много яко, човек. Графиката много ме кефи. Обстановката много ме кефи. Но добре. Берат ми. Така са на пикчера. Така са на пикчера, че не знам де се намирам. Буквално. Буквално. Press E to pick the paddle. Добре. Ето. Къде си, бе? Paddle. Така. Operate. Айде. Давай. Айде към... Вау, това е малко странно. Малко странно си виждам рамената, боже. Така, айде да ходим към този остров. Май от осмах мурмук, дано тук да има някои дюнерджийници, ще си взема едно дюнерч. Ама те да не е много скъпичко, защото то острови Хавай, Канарски острови, Соломонови острови, бла бла бла. Знаеш как е? Знаеш как е? И така, нека да видим. Get to the shore. Сега трябва да отидем до плажа. Здравей плаж, как си? Добре, мисля, че това е всъщност. Как... вижте го колко ми е глупав, чак. Как да поставя това гребло на лодката? Някой може ли да ми каже? А, чакайте! Океана ме дърпа! това ли е? О, добре, окей. Така, и сега взимаме... О, да, готово. Така, нашият спасителен пояс, който е за 4 души. Къде сте, приятели? Имало е 3. Така, окей, какво е това? Какво е толкова? Какъв е този кул, ще да кажа? В смисъл като кула, обаче в мъжки род. Добре, така. Окей, започваме да търсим. Тап! Ето, това имаме в момента. Но сега започваме... Здравей! Здравей! А това паяк ли е? Ей, извинявай, ти паяк ли си? Оп, ау, ау! Ау! Грежда хем яко, хем обаче и доста страшно. Така, хайде вече да събираме ресурси. Разбрахме, че трябва да се пазим от раците. Хоп! Така, а това как се взима? Така, взимаме ги всичките тези неща. О! Дреха, явно някой друг пак се разбил от тук. Така, сега първата ни задачка ще бъде да си построим някаква невероятна Stone Tool. Е това. Така, построих ли го? Построих го! Пре, с това ще режем! О, да, това е много готино! Окей, добре, сега ще трябва да правим жуто. Искам да погледнете. В момента сме на някакъв остров тук. Там има някакъв си кораб. И там, абе, навсякъде някакви останки от кораби и всичко. Това да не е Бермудският триъгълник. Виждате, там има някакви карти. А, да, не карти, ами острови. О, добре, окей, нека сега. Refined knife. Трябва да си направим прекрасен нож. Как се прави сега? Така, вече тук трябва ни lashing. Трябва ни... Окей, трябва да събираме малко тревица. За нашата душица. Palm sapling. Sapling. Така. Само това ли беше? Вау. Така. Хайде.
Много е трудно. Много е трудно, като не се занимаваш с YouTube. Така, вече събрахме парички и вече може да се направим нашият прекрасен нож. Yes! О, да! О, да, това вече е доста по-добре. Ето, това е нашия часовник. Добре, може да си го закупите. А, да, между другото, ако искате да подкрепите мен и каналът ми, може да пазарувате от OZOMBG с промокод ROS19 за 10% отстъпка и от TARDESBG с промокод ROS за 3% отстъпка, може да си вземете този часовник, който ще ви помогне доста. Така, добре, нека да видим. Hunting, cooking, harvesting, physical craftsmanship. Това мисля, че са нещата, които мога да правя, да ловувам, да готвя, така нататък. Смисъл ще ставам по-добър в тях. В момента съм healthy, което е супер. И тук CPF. Какво означава CPF? SPF, да, не CPF. И утра виолетови лъчи, доста високо ниво. Другите неща са окей. Почвам да ожадявам леко. Така, трябва да убия... Не, трябва да убия... Добре, къде е оня? Трябва да убием един рак. А това е нещо, дето прилича на невероятен паяк. Оранжев паяк. Къде си бе, предателю? Аз исках просто да те погаля, да станем приятели. Ти какво ме принуждаваш, сега те убия. Охо, здравей, приятелю. Здравей. Така. А, уби го. Окей, о, съжалявам. Съжалявам. Така, и сега какво трябва да правим? Трябва да го поставим на земята и... Хоп! Ето е, така се прави. Ще си похапваме вкусно раче. Какво стана, бе? Успях ли? А, да, ето, част от него. One serving. Това е една порция. Супер. И сега ще трябва да си направим огън. Лагерен огън. Защото в крайна сметка ще дойде вечерта. И чакайте малко само да си избера къде на този остров, дами и господа, аз да си направя своето невероятно лагер, че може да влезем и навътре в острова. Той не че е голям, бе. Чакайте сега да видим. Къде ще е хубаво? Тук направо да не е някакви призраци сега, човек. Оф, нищо да играе повече тази игра. А! Гарги! А, какво е това? Това не ми изглежда дружелюбно. Здравей, как си, косматко? Мисля, че тук е идеалното място, всъщност. Къде? I need to cool down. Какво? Остана, бе! Умирам ли? Изгорях, човек! Изгорях! Оооо, сигурно трябва да съм във водата, предполагам. Мале, защо почервенях така, бе, брат ми? А, или, може би също така и на сянка също ще е на работата. Нали? Да, окей. Аз съм гений. Не само във водата. Ииу, какво си ти, бе? Взимаме ето го и огъня. Пуп, готово. Сега трябва... Мале, чакайте малко, какво става, бе? Добре, kindling. Нещо такова, не знам какво е това kindling. Така, окей. А, това е за разпалка, май. Добре, бързо. Е, неща да сека дървета сега, човек. Е, значи. Е, накараха ме. Ако Грета Тунберг гледа това видео, не го гледай повече. Е, накараха ме да отсека дървото. Хайде разпалката. Оп. Какво правим сега? Alt right pressing left. О, да, да, ви господа. Ау! А, не, как да го направя? Чакай, с двете ръце. Давай! Запали се шумръвцето от през зимата, ако... А, през зимата. През вечерта. О, да, бейби. Първият ми огън. О, да. Така, сега трябва да го опечем. Така. Хоп, готово. Добре, сега ще трябва да... Да хванем... то така мога го взема. Добре. Така, сега ще чупим нашият прекрасен кокосов орех. Слагаме го тук. Добре, не беше точно тук мястото. И сега пак! Пак! А, така, готово! Готово! И сега можем да пинем, я, колко ни е? Добре, 4 чертички. 4 ли бяха? 4 бяха. И нека да го изпием. О, как ми се допи сега кокосов орех. Добре. Супер, 15 часа. Добре, окей, не е време за сън, не е време за сън, има време за един клип на Рос. Вау, много е красиво, бе, човек. I freaking like this game so far. Страхотно е. Това, което сега ни казват е да си направим една брадвонерка. Е, това може би. Level up harvesting. О, да, вдигнах левел. Това, окей, другото е палмови. О, да, вдигам левели, човек.
Какво става тук? Гледай какво става. О, супер. Природозащитници, в момента това, което прави, е просто симулация. Какво ще се случи, ако отрежем палма до плажа? Та, аз знам, малко ми е трудно още, докато свикна. И сега е време. А, така. Да отрежем клонките. И вече мисля, че имаме достатъчно материал за нашето обежище. Обежище, извинявам се. Какво е това? Кола? Куала фрут? Това няма представа какво е. А, хапнах си го. О, да, бейби. О, да, бейби. Супер, супер. Окей, хора. Това, което ще направим сега, както знаете, е... О, да, най-сетне. Чакай да не се подпаля само. Така. О! Йес, бе, брат. Виж колко е уютно. Колко е уютно. Само, че трябва да го подклаждаме този невероятен огън, който си имаме в момента. Така, че... Окей. Добре, айде да поспим. Естествено, сейф. И отиваме слип. Лека нощ! Четири сутринта ли? Вау, много рано се събудих. Обаче хората са казали нов ден, ново начало. Всъщност това ще ни трябва ли, не знам. Ще ни трябват кокосови орехи. О, добре, хора. Окей, надявам се да ви е схефил този клип. Сега ще кажа, ще бро, ще спирай. Ще спра. Ще спра. Ще бъде много интересно през следващия ден, защото ще отидем ето ей там, до този изоставен кораб, за да видим какво имаме там. Ще е добре обаче да намеря кокосови орехи, защото да пина водичка ужадяк. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим вече в следващия клип и надявам се този да ви е скефил. Играта започва много-много обещаващо. Така че до следващия път. Бъдете здрави!